един страхотен дует. Те са още много мънички. Това е второто излизане на сцена. Кристина Костова и Александра Ачева. Аплодисменти за тях. Имат нужда от вашата подкрепа. Още веднъж добре дошли. Благодаря ви все пак, че сте тук. Много ни е трудно винаги да напълним тази зала, но вие сте най-качествените хора до мен, за което искрено ви благодаря. Този наш концерт е посветен на 3 важни събития. Първото събитие е откриването на творческия сезон на нашата вокална група Караоке с изключително талантливи деца. Благодаря ви. Второто събитие е това, че открихме едни наши приятели. Това са нашите приятели от първия частен професионален бизнес колеж по хотелиерство и мениджмънт Бул Прогрес. Велинград вече. Регистрацията има вече тук. И вече в Велинград ще си имаме бизнес колеж, което е страхотно. И третия и не по-малко важен повод е, че едно прекрасно създание, нашата солистка Карина Неделчева, заминава за Англия и ние сме посветили част от нашия концерт на нейното пътуване, за да намери своята реализация в живота. Страшно много ще ни липсва, много я обичаме, но ще бъде винаги в сърцата ни и тя винаги ще пее с нас, естествено. А сега един прекрасен дует, Диана Чолакова и Надежда Сапунджиева. Тя ще изпълни песента "Край-край". Аплодирайте, има нужда от вашата помощ. И "Повей ветре" из репертуара на Маша Христова. На Паша Христова, извинете.
Ковачева, Ла Бамба. Найосин и неговото изпълнение двама с теб завинаги. Ти не дойде, ти обеща, аз се чаках сам по дъжда. Искам вижте, искам любов, може би веднага тук си. Казах вижте, че аз и ти ще сме на сърце ми. Групата сами подготвиха песента "Чаша кафе" за Тони Димитрова, която вече е наш приятел. Чуйте я! Календарът ни те сирони, тук очаквам бавно към чаша кафе. Днес няма, още те няма, а къде ли се няма? През няколко маски и дано не пропусна мига си, и аз така ще остана с чаша кафе. Да те чака обръчни вече, и аз така ще остана с чаша кафе. За една година. Теодора Алексиева постигна всичко това. И сега чуйте я в изпълнението на You Make Me Feel. Изключително тежка конкуренция. Всички тези думи са за Милена Кадреева. Чуйте нейната песен. Nothing but a heartache hits you when it's too late, hits you when you're down. It's a fool's game, nothing but a fool's game. Standing in a cold rain, feeling like a clown. It's a heartache, nothing but a heartache. Look until your arms break, and he lets you down. And in your eyes with love to share, when you find he doesn't care for you. And in your eyes to need someone as much as I've depended on you. It's a heartache. Нея. Тя е като малко нежно цвете, маргаритка с бели листи и прекрасен глас, като медена камбанка. Искам да им кажа, че много я обичаме и ще бъдем винаги с нея, където и да бъде тя, в който и край на света да се намира. Карина Неделчева. You could buy me diamonds, you could buy me pearls, take me on the cruise around the world. Baby, you know I'm worth it. Didn't leave the candles, run up the whole bed, make us dance and leave.
Карайлиев и Карина Неделчева ще изпълнят песента "Помощ, обичам те". Искам само да ви кажа, че настъпва един от най-вълнуващите за мен моменти. Много ми е трудно да кажа, че се разделям с едно прекрасно същество. В смисъл, не се разделяме наистина. Тя отива в Англия, обаче на нас страшно много ще ни липсва, защото много я обичаме. Обичаме те, Кари. На нашия празник. Обичам ви. Всички ви обичаме. Благодаря.